Еми сега ми. Сега не мога. И кога? Ами ако искате утре да се оговорим по същото време, ще дойдеш, ще направим. Добре, това явно не го знаеш. Айде да видим по български. Кажи ми какво време е изразът ще се женя. Ай, така като те гледам, в крайно време е вече, госпожа. Аз стига се бърдява, мърсен кокълите! Не от мен и тоса! Сега този детоври ще нагасна! Как? Аз ще те обърна тебе! Как? Какъв този газ? Така ми решима, праднян ботан. Си Джон! Така ли беше? Или така беше? Така ли беше? Или така? Стана нещо тук! Върка, помагай ме! Чакай! Стана нещо! Не става, боли ми та! Не дай ме! Чакай, отвънка ще пробвам дойде. Ако стана? Чакай! Айде, давай! Чакай! Ама, какво брести, ме? Не назади, напреди, ме! Да. Айде! Не става нищо! Боли там, ме! Чакай, ще пробвам пак отвътре. Какво? Дима, къде си, Дима? Чакай. Дърпай сега! Майко! Майко! Айде вътре. Вътре съм, направо отзад ми... Нещо ми хапа отзад. Какво има? Я да видя. Нищо, една газеница, няма страшно. Чакайте малко. Ти как така мина през този дупка? Хем газът е по-голяма от моята. Кой ти каза, че минах през дупката? Откъде? Оттам. Това нали се случих да се приливам с природата, да не си набивам на око. С този светофар като не хаща, че не набивате на двамата окото. Да сваляш. Айде влизаме. Чакай, къде тръгнем? Да, идем бе. Чакай малко, да не може така. Защо? Трябва да чакаш малко. Айде бе, мечо, годна съм, чук шурел на коремата ви стана. Какво чакаш бе, да съмни ли бе? На рука ти, от небето ли падам аз? Нали първо трябва да чакаш този да се спива? Да гледаш като лампите светят черно, тогава да отиваш. Сега не може ли? Не може сега, ще чакаш. Хубаво, айде. Марука, айде ставай, лампите тръгнаха, давай да ходим. Гледай ко става тук, ама. Всичко има този градина. Гледай там. Банами има. Батлежан. Мултивитамин също. Мечо, гледай. И шопска салата има, бе. Давай. Айде влизам, че не бързам. Чакай, ма, къде отиваш ти, ма? Аз ще влизам, бе. И как ще влизаш ти? Ще прилетяваш ли? Не, бе, там Или ще прискачаш? Ти знаеш ли то сринде, ако ти мине минджата на 400 дитина, ще ти прави? Мечо, слушай, бе. Въобще не ти трябва да ти слушам. И плюс това то 100 кудра, като пипаш. То не ще копаем, не става както мислиш ти. То не ще копаеш? Да. С какво? С главата ти. С багер, ма. С багер? От кога имаш багер ти? От малка. Спадах си гледай интернет. Аз по принцип гордо кръвно нямам, обаче долното ми е високо. Какво? Искам да ти кажа, че кръвното ми е ниско, обаче главата ми остава на високо и залита. Не знам къде втора. Ти като ходиш до магазината да търсиш салам, на салама какво има обрисувано? Човеци или прасета? Прасета много ясно. Ти какво стана сега? По-умен стана от салама. Това е от куче, не виждаш? Да, има с котка, има с заешко, има с малка кокошка. Какво искаш? Ето. Вземи си, батко, да не ти стане нищо. Давай, взимай да не ти се подуй чурката.